Телевизия Европа, Свободна зона продължава. Още ще си говорим за това какво ще донесе на Скопие и София смесената историческа комисия, но преди това към едно интервю, което е наистина не просто журналистическо, но и в немалка степен историческо попадение. Любчо Нешков, който е един от моите гости и който е журналист, собственик на агенция БГНС, предложи преди дни интервю с Вселенския патриарх Вартоломей. Виждате го. Обичаме българското духовенство. С любов разглеждаме искането на Македония. Става дума за искането на Македонската църква за автокефалност. Колега Нешков, стойността на това, което казва негово светейшество Вартоломей, каква е? Как можем да я измерим? Няколко са много ясни посланията в разговора, който проведохме с Вселенския патриарх. Първо, по отношение на взаимоотношенията с Българската православна църква. Пълна откритост, близост и любов, както той казва. Това е терминологията най-висшата в църковните среди, когато се използва за взаимоотношенията между две църкви. Второто, това е този въпрос, който в момента е на дневен ред. Това е отношението към македонския църковен въпрос, т.е. разрешаването на църковния въпрос в съседна Македония. Вие знаете, в края на 2017 година Македонската православна църква, Охридска архиепископия, поиска българската църква да бъде църква майка и по този начин да се стимулира получаването на автокефалност. Какво разбираме от отговорите на Вселенския патриарх? Три неща. Първо, Вселенският патриарх не споменава нито веднъж Сърбия, която от много среди се сочеше като основен играч при разрешаването на църковния въпрос в Македония. Още повече, че този коментар и отговор и тази позиция идва след тази сръбска провокация от преди две седмици, когато Събора на Сръбската православна църква обяви, че възнамерява да възобнови отново преговорите с Македонската църква. Тоест, Вселенският патриарх много ясно казва, този въпрос е в моите правомощия и аз ще се отнеса с любов към него. И четвъртото, което е много важно, и това е отново жест към България, защото без Българската православна църква, господин Коритаров, както говорихме за политиката, за Преспанския договор и така нататък, без договора с България нямаше да има Преспански договор, нямаше да има членство на Македония в НАТО. Без намесата на Българската православна църква, която създаде специална комисия, която се ръководи от Старозагорския митрополит Киприан, този въпрос нямаше да бъде интернационализиран. Той нямаше да бъде поставен на дневен ред. Тоест, отново има едно намигване към България. Да, вие свършихте вашата работа. Да, вие трябва да продължите да помагате. От тук нататък, съгласно решенията от 5 век, от 12 от 14 век, решението за даването на томос, т.е. на автокефалнос, е в моите правомощи. И поради тази причина на 8 и 9 май тази година, по време на заседанията на Светия Синод в Цариград, този въпрос беше включен в дневния ред. Това е още едно доказателство за това каква перспектива на пълноценна на всички нива на обществено развитие и духовност пред Македония се може, открива. Може да ми разрешете още едно нещо, пояснение. Да, защо това е много важно? Защото това е последният бастион за чуждо влияние в Македония. Македонската църква е създадена след 45-та година. Нейният процес, нали? Да. Е с активното участие на структури, които в момента трябва да напуснат Република Македония. И даването на тази независимост ще означава прекъсването на една друга, чужда, духовна връзка, тя не е само северна, тя е северо-източна, нали? За пълното духовно освобождаване на Македония. И ние трябва много пряко, много братски и с любов да се отнесеме към случващото се там.
Прав ли? Това е абсолютно ключов израз, последен бастион за чуждо влияние, който би си тръгнал в момента, в който Македонската православна църква получи томос, получи автокефалност. Но това е един много особен спонтанен мост за преход към нещо, което искам да изясним по темата за комисиите и което каза Любчо Нешков преди новините. Той каза така: комисията и историята трябва да бъде предоставена на историците, които да се занимават с миналото, така че то да не влияе върху бъдещето, настоящето и бъдещето, които са предмет на работа на политиците, на обществените деятели и така нататък. Това би ли следвало да означава и дали в България се споделя разбирането, че колкото и трудно да върви работата в комисията, дори да станем свидетели на невъзможност да се решават исторически казуси поради различна интерпретация, въпросът за бъдещето е отделен, което означава, че България трябва да подкрепя интеграцията на Република Македония не само в НАТО, но и за начало на преговори с Европейския съюз и да не вади капитал за обструкции пред бъдещето от трудности при споровете около миналото. Така зададен въпрос означава има ли безусловна подкрепа от страна на Република България към евроинтеграцията на Република Северна Македония. И наши държавници правиха изявление в посока да, подкрепа има, но ние определят като безусловна. От тази гледна точка аз не мисля, че миналото ще пречи на бъдещето, но когато говорим за работата на комисията, взимам и от финала на разговора преди новините, тя се нуждае от силната политическа подкрепа на правителствата, както в София, така и в Скопие. Членовете на комисията трябва да знаят, че имат политическия карт-бланш, съжалявам за израза, да намерят модус, да изчистят спорните моменти, да променят наистина, защото ние говорим за историята, историята не се променя. Как се интерпретира тя? В учебниците и в средните учебни заведения и в висшите учебни заведения в Македония и така нататък. Тоест, ако те пък имат претенции към нас, да видим какво е основателно и какво не. Трябва ли да има безусловна подкрепа? Смятам, че в процеса на за начало на преговори не съм него. Ако те започнат, дай Боже, следват може би 7, може би 10 години. При нас бяха 7, нали, ако не се лъжа. Това няма да стане утре. И какво трябва да предявяваме? Да движим нещата напред по разчистване на всички наслоения, които имаме от миналото. Тези наслоения са резултат от начина, по който беше формирано новото национално съзнание край Вардар, особено по време на Титова Югославия. Друг е въпросът, че и сега, аз не знам колегата Нешков доколко ще се съгласи, и сега общата, публична, обществената атмосфера в Македония много, много, много остатъци от духа на Югославия има все още. Добре. Много. Ние трябва някъде, а най-вероятно най-подходящото място да се говори откровенно е точно тук и точно днес. Така че историята е предопределила Любчо Нешков да каже истината. Затова... Затова съм в свободна зона. Затова сте в свободна зона. Трябва ли да има условия от страна на България към Македония и изобщо ясна ли ни е концепцията, какво иска България в крайна сметка с това, което сме постигнали до тук? Какво искаме от историята? Вие зададахте 4-5 въпроса. Да, отговорете с едно първо, изречение. Първо, с едно изречение. Добре, с запетайки. Първо, условията не са само от България, те са и от Европейския съюз. По отношение на публичната администрация, по отношение на борбата с корупцията, по отношение на службите за сигурност. Това е друго. Те ще така, всеки си има условия за членство към Европейския съюз. Какви ще бъдат условията от страна на България? Съвсем не такива, каквито един голям политик заплашваше Македония с ембарго, не с вето за членството на Македония в НАТО, пък го нямаше в парламента, доколкото знам, когато ние подписахме протокола. Не такива условия.
Но има неща, които трябва да бъдат изчистени и да се даде път за бъдещето. Това нещо ще бъде, бъдете сигурни, бъдете убедени, че това нещо ще бъде направено. Тези спорове, които ги имаме, ние ще бъдат изчистени. Стига, вече минавам към втория въпрос с първото си изречение. Дали България знае какво иска? България като страна, като граждани, се разминава категорично с така наречените антипатриоти. Тя иска добри отношения с Македония. И ние трябва да променим говорителите си, които търсят конфронтацията, омразата и запазването на стената. И как ще стане това? Как ще стане? Като чуем гласа на хората и гласа на тези, които искат да общуват. Вижте, 600 000 македонци идват всяка година по един или друг повод в България. Въпреки всичко това, което се случва. Тоест, хората искат едно, а не искат от екрана, от трибуната на парламента или от централата. Някъде им се разказват за луната, едни примитивни, внесени отвън отношения към Македония. Хем са ни братя, па хем са делили луната и някакви абсолютно наистина несъстоятелни реплики и отношения към братята ни. Македония много ясно върви към... тя е знаете ли, един влак като върви? В България това се случи с СДС. България се луташе на една гара, на друга гара, стоеше по товарните станции. В един момент влака штрак се обърна в другата посока. В момента Македония е обърнала посоката на движението си. И тя неизбежно ще извърви своя труден път. Не вярвам, че ще бъде толкова дълго, колкото съседна Сърбия. Мисля, че Македония ще извърви пътя си много по-бързо до Европейския съюз. Чакайте сега. Да. Спускаме се още по-конкретно. Един проблем, който възникна. Чу се глас и то на български държавници, защо в Македония няма българско малцинство? Конституционно регламентирано. Почти философски въпрос, на да което, го почваме. На което македонския президент каза, новия Стево Пендаровски, каза, ние бихме разгледали това, но разбира се, ние изискваме и реципрочно, защото проблема е двустранен. Има българско малцинство в Македония, да има македонско и в България. Ето ви конкретика. Как излиза политическата интелигенция на София при такъв казус? Какво казваме ние? Първо да, ако позволите, да се върна към въпроса какво иска България. България не иска да изсъкраде историята. Това е общественото мнение в нашата страна. А иначе да, гледаме напред. Но искаме такива защитни механизми, които гърците... Между другото е погрешно да се правят аналогии в това отношение между Пресманския и нашия договор, защото при нас етнически по друг начин стоят нещата. Те имат гаранции. Нашите гаранции могат да бъдат постигнати само с тази постепенна в продължение на няколко години промяна по отношение на коментарите на безспорните исторически факти. Това иска България. Що се отнася до другия въпрос, който задавате? Аз съм работил 10 години в Македония. Смятам, че е изключително погрешно да се поставя въпроса за така наречено или изобщо за българско малцинство там. Вижте, допреди 120-130 години това е един и същи етнос. Създадените по трагични за нас българите обстоятелства, други условия и в Османската империя след около Илинденското и след Илинденското въстание, след нашата национална катастрофа при Балканските войни, в условията на кралство Югославия и Титовата диктатура. При други коренно различни от нашите условия се е развивал българина, български етнос там, до степен да се промени националното самосъзнание. Добре. Да се формира ново национално самосъзнание. И ето тук започва голямата въпросителна. Е, какво българско малцинство там? Как българско мълзинство там? Ако от 46-та година започва формиране на друг тип съзнание, изгражда се македонска нация... Дори комунистическата партия се отрече от тази си политика. Не, говоря аз говоря за нашата комунистическа. Говоря за един процес, който ние днес признаваме. Започнало е структуриране на македонска нация, македонски национално съзнание. За съжаление на антибългарска основа. От 1946-та година.
в 3046 година, дай Боже да ги има и Македония и България, тази македонска нация ще има 2000 години история. Много надалече не съждавате, господин Куритян. Не, защото историята има и минало, но има и хоризонт. И тогава тези, които са структурирани като македонци нови, приемаме, че са започнали 46-та година. Те са на 73 годишна възраст нация. Защо тези хора да не предяват претенция и да кажат, ето има хора, които се самоопределят в бъдеща България като ново македонци. Ние трябва да гледаме нещата към днешна дата, към вчерашна, днешна, към утрешна, в един много по-кратък. Вижте, претенциите за македонско малцинство в България са на тази антибългарска основа, на която е формирана самата нова македонска така нация. Така ли е, колега? Аз приемам, че имаме друг... Ма има ли хора, друго национално самосъзнание на Запад от Девеба или Гюешево? Има хора, които се самоопределят като македонци и днес. Е, добре, тук има хора, които се определят и в други, като друг национален отпуск. Говорим, това говорим, не е проблем в мащаб, който би трябвало да бъде предмет на осъждане. Има такива хора, финансирани или получени, обучавани. Ма нека би всичко може да се обсъжда, всичко е предмет на обсъждане. Ето сега, например, Любчо Нешков да каже как гледа на тезата кражба на история. Македония краде ли българска история? Значи, вижте, не може да крадеш нещо, като казваме, че е наше, че е общо. Как ще крада нещо, което е наше? Нали? Хем се братя, хем сме едно, хем крадат. Краде крадеца, злодея, да, той, така, който е чуждия. Така, това от една страна. Какво ще крада? Значи, ето, аз съм от Скопие. Е, сега какво? Нямам право да празнувам Борис Дрангов. А вие имате. Имаш право, ама беше забранено там, нали? Той и още до някъде. Така. Значи как ще го открадна? Значи мога ли да открадна баща си, който е от Прилеп? Това са абсурдни неща. Какво аз крада? Вижте, аз смятам, че някой, който се лигави с българския фолклор и се опитва в ефир да ми пее Йовано Йованке и хората падат и повърщат, нали? Това е по-голяма гавра от някой, който на мен ми забранява да пея тази песен. Не знам дали ме разбрахте какво искам да кажа и който разказва глупави вицове. Значи, разберете, не с омраза и с съпротива може да разрешиме тези спорове. Мой първ братовчет мисли по-различно от мен и се смята за по-различен. Това повод ли аз да го мраза? Ма той не е виждал нищо друго, освен това и тази среда, в която е живял. Така, но той се отнася с голяма любов към мен. Всеки път, когато има нужда от нещо, той не се обръща към Вучич и към Харадинай, а се обръща към мен, към Мартин Минков. Аз почти не познавам македонци, които да нямат родни. Дайте да направим разлика, да не бъркаме тези, която аз наричам отрицателната селекция на 150 години, която е съществувала, която вече е част от менталитета да се страхуваш, да признаеш, че харесваш България, че харесваш да отиваш в Банско или в Слънчев брак и така нататък. Дайте това нещо да го имаме в предвид, да приемеме тази действителност. От една страна казваме, там по изкуствен начин е създаден. Еми, като е създадено, значи съществува. Нали? Да, тук така, за приемането, значи, на реалностите нямаме. Така, дайте приемаме това нещо и като казваме приемаме това, вие приемате това нещо. Но това трябва да бъде казано по един много ясен начин, а не да се отлага във времето. Не пропагандно. Точно така. А дипломатично и на база на факти. Тук съм напълно съгласен. Освен това, ако мога да кажа нещо, което не знам, сигурно се нуждава. История за реалност. В смисъл, всички посегателства, да, аз обаче смятам, че имаше сериозни примери. Вижте, нацията там беше формирана върху антибългаризма. Не е ли кражба на историята в един османски документ да зачеркнеш българин и да напишеш македонец? Какво е това? Това беше 70 години. Така че кражби има. И не само кражби, има изкривяване. Значи, изчистване на това в исторически план, а ние естествено, рано или късно, ние вече приемаме и ще приемем факта, че е формирано в клон на българския етнос друг вид национално самосъзнание, наречено македонско. Ема ние го приемаме. Те няма да го приемат това нещо по начина по... Как ще ги накараш?
Как? Ето, вие, с мене това с много разум, ме... С разум и с доводи, с факти. Ние не искаме да... Ма не. Изведнъж да кажа, да, бе, верно, ние сме били българи. Това господин Коритаров, ще ви кажа. Македония е на път да се раздели с философията и идеологията, която е създадена края на 80-те години в Белград. Когато Белград разбира, че губи влияние, защото Белград беше хегемона на Балканите. Да, така ли беше? Така беше. Сега, вървиме поетапно, както вие ми задавате въпроси, да видим дали ще постигнем съгласие. Преди новините, може би, ще постигнем. Така, да. Ще говоря бързо. Тогава осъзнава, че югославската идея, не само, че няма бъдеще, тя вреди. И тогава Милошевич и най-тесният му кръг, включително и Сръбската църква, защото това е идеологията на сръбския национализъм. Точно така. Тя е най-големият виновник за това, което се случи в Босна, в Хърватия, в Косово. Ако щете и плячката в Македония, защото Македония не пострада военно, но икономически беше плячкосана. Някой говоря за 2 милиарда долара. Така. И се създава философията и идеологията. Не е време да изчакаме. Сега господин Минков сигурно ще потвърди десетки разговори с водещи македонски политици и така наречени големи визионери, като Досте, като Любчо и така нататък, които всеки път, когато трябваше да вземат важно решение, казваха, не е време. Да изчакаме. Тази идеология, този начин на управление... Снишава. Така. Имаше една единствена цел. Да запази това, което вие казахте в началото на разговора. Югославското влияние. Чуждото, манталитета, отношение. В момента идва края. Ще ви кажа нещо по... Съгласен ли сте? Съгласен съм. Минавам на трета точка. Края на миналата година Македония трябваше да промени закона за службите за сигурност, като едно от основните условия за бъдещето и членство в НАТО. Ми, господин Коритаров, най-близките, ама най-най-близките министри и депутати от партията на Зоран Заев, правеха всичко възможно това нещо да не се случи. А това беше закон от 45-та, който трябваше да бъде променен. И вие знаете ли, че това нещо се случи преди две седмици? Да, прочетах. Така, и минаваме към последната точка и заключение, защото вървиме към новините. Вървиме, направо влязахме. Така, искам да ви кажа, че тази философия отива в... буквалния смисъл в бунището на историята, като един фатален период за Македония, защото тази страна загуби 30 години. Без война тя накрая беше опустошена. Стотици хиляди македонци напуснаха страната. Извода е, ние, приемайки реалността, приемайки онази реалност жестока, сурова от 45-та, където заедно участваме в кланицата. Да. За съжаление. Така е ли, господин Миков? Трудно е за приемане. И ние не може да го приемеме тук, разбирате? Имаме грехове. Значи ние трябва да се изправим пред тази днешна реалност и действително. И дайте да се преборим за бъдещето. Е, ще видим как ще стане това. Защото вие бягате ли? Не искате бъдеще? Не, искам новини, обаче преди новините да ви кажа, че ключов ден е днес и това, което си говорихме, доста се разминава с нагласи и начин на мислене у хора, които управляват в момента. И това е проблема. Благодаря ви за участието. Любчо Нечков, очакваме друга покана. Задължително трябва да има друга покана, защото има развитие по тези теми и отиваме към новините.